А ние ви питаме, във Враца има ли клюкарки? Ами, ако има, има, ама ние не сме от тях. Ах, Лили Марии, комшики, та чули ли сте или не? Нашата комшика Марийка с нощи се Мари сгодила. Ей, Мари! За едно младо войниче никто го знае и познава. Ах, леле, Мари, как я спя, добре, че не съм аз от тя. Чули ли сте или не? Какво, Мари? Нашият комшия Димитър с нощи прескочила до бара. Ей, Мари? На Марийка комшиката потропал и на вратата. Ах, леле, Мари, какъв смях, добре, че не съм аз от тях. Комшики, та чули ли сте или не? Каква, Мари? Нашата комшика Тодорка не знае танго да преде. Тайли, Мари? Нишката й се слезала, на възел я завързала. Ах, леле, Мари, какъв смях, добре, че не съм аз. Нашата комшика Иванка вчера мъжа си е била. Дайле, Мари! С хурката го е била, докато я е строшила. Ах, леле, Мари, какъв смях, добре, че не съм аз от тя. Това беше смесен хор Маргаритки. Аплодисменти за тях. Вие също ще получите награда за цялостен принос към съхраняване на българския народен фолклор. И въпреки чакането, се надяваме до година отново да се видим тук на тази сцена. Да ги изпратим и тях с аплодисменти.